който казва: дойдете при мене всички отрудени и обременени от греха, и аз ще ви успокоя. Вземете върху си моето иго и научете се от мене, защото съм кротък и смирен по сърце, ще намерите покой за душите си. И сега, слушай внимателно всеки въпрос и с радост и страх отговаряй пред Бога, защото твърдо знай, че сам Спасителят Исус Христос с пречистата и всепета своя майка, със светите ангели, всички свои светии, невидимо стои тук, за да чуе това, което ще ти кажеш. Та когато дойде да съди живите и мъртвите, да ти въздаде не според това, което ще обещаеш, но според това, което ще изпълниш и спасиш. И тъй, ако наистина си решил да пристъпиш към Бога и да му служиш, внимателно отговаряй на всеки един въпрос. Защо си дошъл, братие, препадайки пред светия олтар, пред тази свята дружина? Желая постническо житие, владико светий. Желаеш ли да се сподобиш с ангелски образ и да бъдеш зачислен в лика на монашествуващите? Да, с Божията помощ, владико светий. Наистина, добро и блаженно нещо си избрал, но трябва само да го изпълниш, защото добрите неща с труд и мъка се достигат. Доброволно и съзнателно ли пристъпваш към Господа? Да, с Божие съдействие, владико светий. Не те ли принуждава някой или нещо да сториш това? Не, владико светий. Ще останеш ли в манастиря и ще прекараш ли в пост и молитва през цял живот, дори до последното ти издихание? Да, с Божия помощ, владико светий. Ще запазиш ли себе си в девство и целомъдрие и благоговение? Да, с Божия помощ, владико светий. Ще пазиш ли даже до смъртта си послушание към игумена и към всички Христа? Ще търпиш ли всички скърби и лишения на монашеския живот за да станеш небесни? Вижте до какви обещания даваш на владиката Христа, защото ангели невидимо стоят тук и записват двата обещания, за което ще дадеш строга сметка пред второто пришествие на Господа нашего Исуса Христа. Кой живот е съвършен? Как трябва да живееш Господа? Какво трябва да вършиш и какво да отбягваш? Защото виждам, че ти наистина си решил да служиш на Бога. И тъй, ако искаш да бъдеш монах, преди всичко очисти себе си, всяка телесна, духовна нечистота, като извършваш спасението си с Божий страх. Придоби смиреномъдрие, чрез което ще станеш наследник на вечните блага. Остави веднъж за винаги светски обичай на дързост и самоволие, а придоби послушание към всички. Всяка служба, която ще ти се възложи, върши с любов и добра воля. Молитвата бъди търпелив, бденията усърден. Когато се случат изкушения, не скърби. Поста не се отпущай. Знай, че с пост и молитва ще измолиш всичко от Бога. Но пази се да не прекаляваш, за да не изнемогнеш. Всяка лукава и изкусителна мисъл веднага отхвърли, защото врагът няма да престане да ти напомня за предишния живот, да ти внушава омраза към монашеството. Трябва, значи, след като тръгнеш по пътя, който води към Царството Небесно, да не се връщаш назад, защото иначе няма да влезеш в него. Тъй, да не предпочетеш
нищо пред Бога. Да не обикнеш повече от Бога нито баща, нито майка, нито братя, нито близки, нито приятел, нито пък себе си да обикнеш повече от Бога. Нито света, неговите царства, нито някоя наслада или почет, да не се отпръщаш от нищета, нито от оскърбление, нито от унижение от човек, нито от каквото и да било друго, което ти смяташ за неудобно, за да не ти бъде запречено да вървиш с Христа. Но винаги гледай на ония блага, които Бог е приготвил за усърдните доброто подвижно. Помни си винаги за всички мъченици и преподобни свети отци, които с много мъки и труд, с много кръв и смъртта си са придобили тия блага. Бъди във всичко трезвен. Понеси всичко като добър Христов воин, защото сам нашият Господ и Бог, бидейки богат с милост, заради нас обединя, като стана подобен нам, да ние да се обогатим царството му. Затова трябва и ние да му бъдем подражатели и заради него всичко да понасяме с търпение, като преуспяваме в заповедите му ден и нощ. Защото сам Господ е казал: който иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, нека вземе кръста си и ме последва, което значи да бъдем винаги готови, дори до смърт, да изпълняваме заповедите му, защото ще има да гладуваш и жадуваш, да търпиш досади и укори, и унижения, и гонитби, и много скърби, с които се начертава богогодният живот. Когато пострадаш и претърпиш всичкото, и радвай се, казва Господ, защото голяма е наградата ти на небето, Господа нашего Исуса Христа, комуто да бъде слава веки. Амин. Всичко това така ли изповядваш с надежда на Божията сила и подкрепа, и обещаваш да пребъдеш тези обети даже до края на живота си с благодатта Христова? Да, с Божия помощ, владико свети. Всещедрият и многомилостив Бог, който отваря бездната на неизследимата се благост за всеки, що идва при него с желание и любов, който е казал: ако ще и жена да забрави детето си, но аз няма да те забравя, той да те възприеме, той да те закрили и защити, да ти бъде като твърда стена при лицето на врага, той да ти бъде камък на търпението, подател на сила, утеха, благодушие, сподвижник на мъжество, да ляга и да става заедно с тебе, да услажда и да весели сърцето ти с утешението на своя Дух Свети, като те сподоби да наследиш заедно с светите и преподобни наши отци Йоан, Антоний, Евтимия, Сава, всички други, с които да наследиш Царство Небесно Господа нашего Исуса Христа, комуто подобава всяка слава и държава, царство и сила, Отца и Святаго Духа, сега и всяко век и веков. Амин. Господа, помолим се. Господи, помилуй. Господи, Боже наш, който с радост приемаш всички, които оставят света, и сродници, и приятели, да вървят след Тебе. Прими този Твой раб, Петко послушник, който отвърля всичко това според Твоите свети заповеди, и настави го на Твоята истина, да върви неуклонно по Твоя път, огради го с силата на Твоя Свети Дух, да не може да действа върху него никоя противна хитрост, да има търпение, да Ти благоугажда винаги по молитвите на пречистата Владичица наша Богородица, всички светии, които от века са Ти благогодили, защото се благослови и прослави Твоето величествено, всечестно име на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и
всякога веки веков, век на векове. Амин. Мир всем. И Духу Твоему. Глави ваше, Господи, преклоните. Тебе, Господи. Господи, Боже наш, упование и прибежище на всички, които се надяват на Тебе, който си ни показал различни пътища на спасение чрез въчеловечаването на Твоя Христа. Приеми този Твой раб Петко послушник, който оставя мирските покути и принася себе си жертва жива, благоугодна Богу. Свали от него всяко плътско пожелание, да с отнемането на безчувствените му коси, да се премахнат и безсловесните му плътски мисли и деяния. Сподоби го да приеме Твоето благо и го, Твоето леко бреме, и като вземе кръста си, да тръгне след Тебе, Господи. Запази го Твоята светиня и даруй му сърдечно желание да пази Твоите свети заповеди и го присъедини на време към лика на Твоите избранници. Чрез благодатта, човеколюбието на Твой единороден Син, с когото си благословен, свети е благ, ръкорящи дух сега, всякога вечни векове. Амин. Ето Христос невидимо стои тук. Виж, че никой не те принуждава да сториш това. Виж, че ти доброволно искаш обручението на великия ангелски образ. Да, Владико Свети, доброволно. Вземи ножиците и подай ми ги. Вземи ножниците ми, подай ми ги. Вземи ножниците и подай ми ги. Ето, от ръцете Христови ги приемаш, внимавай с кого се съединяваш, към кого пристъпваш и от кого се отричаш. Благословен Бог наш, който иска всички човеци да се спасят, да познаят истината, благословен е във веки веков. Амин. Нашият брат Паладий постригва косите на главата си в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Господи, помилуй. Всички да кажем: Господи, помилуй. Господи, помилуй. Нашият брат Паладий се облича в хитона на доброволната нищета, нестижателност и претърпяване на всички беди и неудобства в името на Отца и Сина и Святаго Духа, да кажем всички за Него: Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Нашият брат Паладий препаства своите бедра със силата на истината за омъртвяване на тялото и обновяване на духа, за бодрост и внимание, за уражаване с Христовите заповеди
В името на Отца и Сина и Святаго Духа да кажем всички за Него. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Нашият брат Паладий приема парамана за облучение с великий ангелски образ, като одежда на нетлението и чистотата, и за да си спомня всякога за взетото върху себе си благо Христово иго, за носенето на Неговото леко бреме и за обоздаване, свързане на всички похоти и желания на своята плът, името на Отца, на Сина и Святаго Духа, да кажем всички за Него. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Нашият брат Паладий приема знамението на кръста Господен на своите гърди, за да си спомня всякога страданията и униженията, заплюванията, оскърбленията, раните, плесниците, разпятието и смъртта на Господа Бога, нашият Спасител Исуса Христа, който Той заради нас доброволно претърпя, за да се стреми да поддържава на всичко това, доколкото му е възможно. В името на Отца, Сина и Святаго Духа да кажем, и за Него, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Нашият брат Паладий се облича в одеждата на веселието и духовната радост, за да отхвърли и потъпче всички печали и смущения, идващи от бесовете, от плътта и от света, да се весели и радва от Христа всякога, за на Отца и Сина и Святаго Духа да кажем, и за Него, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Нашият брат Паладий се облича в ризата на спасението, в бронята на правдата, да се предпазва от всяка неправда и грижливо да отсича умуванията на своя разум и мъдруванията на своята воля, да има всякога в ума си мисълта за смъртта, да смята себе си разпнат за света, да се мисли мъртъв за всяко зло дело и да представлява себе си пред Христа безледност, винаги жив за всяка добродетел, мито на Отца и Сина и Святаго Духа да кажем всички за Него. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Нашият брат Паладий има шлема на спасението и на разпространяващото упование, за да може да устоява против всички дяволски козни, в името на Отца и Сина, Святаго Духа да кажем всички за Него. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Покрива своята глава, покривалото на смирението
всякогашното послушание, знак на духовно любомъдрие и за да отвръща очите си, да не гледа суетата, в името на Отца и Сина и Святаго Духа, да кажем всички за Него: Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Нашият брат Паладий се обува сандалите на благовествуването на мира, да бъде бърз и усърден към всяко послушание, на всяко добро дело, а муден и бавен към изпълнение на своята воля и към всяко неподобаващо влияние. Нито на Отца и Сина и Святаго Духа, да кажем всички за Него: Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Прими, брате, духовния меч, който е Божието Слово, за всякогашна Исусова молитва, защото трябва всяко да има ума, сърцето си, мислите си, устата си, името на Господа Исуса, като казваш на Христа: Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилуй ме грешни. Да кажем всички за Него: Господи. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господа Господи, помилуй! Господи, Боже наш, да видиш Твоя раб, Паладия, монаха, духовния Твой Бог, и да притесни към Твоето словесно стадо. Очисти мисълта му от плътските желания и от празните измами на този живот и дай му непрестанно да помни чудите блага за уния, които Те обичат и които са разпнали себе си за този живот, заради Твоето царство, защото Ти си пастир и спасител на нашите души. За това нека послани Отца и Сина и Святаго Духа, сега и всяко време. Амин. Господа, помолим се. Мирон, Господа, помолим се. Господи, помилуй! Господа, помолим се. Господи, помилуй! Помили се и умира, благослови си Божия църква и соединени се. Господи, помолим се. Господи, помилуй! Наше Паладия, еже от Бога, покрова, помощи Его. Господи, помолим се. Господи, осуждено и непрокновенно съвършите му намерение му нашеского образа. Господу, помолим се. Господи, помилуй! Във всяко благочестие и чистота, Господу, помолим се. Господи, Човека и облечеща се на Богу, по Богу,